Когато мислиш, че не издържаш повече. Господи, нека всички проблеми на тези, които четат това, бъдат разрешени. Утвърждение. Амин. Бог казва, всемогъщият е милостив към тези, които са страдали дълбоко. В същото време изпитва неприязън към хората, на които им липсва съзнание, тъй като е трябвало да чакат твърде дълго за отговор от човечеството. Той желае да потърси твоето сърце и дух, да ти донесе вода и храна и да те събуди, за да не бъдеш вече жаден и гладен. Когато си изтощен и започнеш да усещаш частица от мрачната пустота на този свят, не се обърквай, не плачи. Всемогъщият Бог, стражът, ще прегърне пристигането ти по всяко време. Той бди край теб и чака да завиеш обратно. Той чака деня, в който внезапно ще си припомниш, когато осъзнаеш, че си дошъл от Бог, че в неизвестен момент си загубил посоката, в неизвестен момент си загубил съзнание по пътя и в неизвестен момент си се здобил с баща, когато освен това осъзнаеш, че всемогъщият винаги е бдял, чакайки много, много дълго време твоето завръщане. Той е бдял с отчаян копнеж, чакайки отговор, без да го получава. Неговото бдение и очакване са безценни и са в името на човешкото сърце и човешкия дух. Може би това бдение и очакване са неопределени, а може би са достигнали края си. Но ти си длъжен да знаеш къде точно се намират сърцето и духът ти в този момент. Ако преминавате през страдания и искате да получите Божието благословение, моля, кликнете върху линка на началната страница. Ще получите неочаквани подаръци.